Няма друга напитка, която да е обвеена от мистика така, както виното. Той има своите най-ранни божества в индийската и египетската митология. Неговият култ е белязал дълбоко гръко-римската и прабългарската култура. Но най-силно като че ли от божествената му природа е повлияно християнството. В Библията вино и лоза се споменават 411 пъти, най-често като дар от Бога и знак за благополучие, но също така и като източник на греховност. Първият лозар е праведният Ной, който след потопа почна да обработва земята и насади лозе, и пи вино, и се опи, и лежеше гол в шатрата си. Цитат от Библията. А България от край време е била земя много обилна. Византийския Ригор. Григорий Антиохийски нарича отечеството ни земя на блажени. Хронистите от 3 и 4 кръстоносен поход ахкат и въздишат пред българските блюда и стакани с вино. Като продължител на вековните традиции на дедите ни в съвременни условия е намираща се на югозападните склонове на Сакар планина и поречието на река Марица в Тракийската низина, новосъздадената винарска изба, носеща името на прабългарския бог. Винарска изба Терра Тангра. Избата е специализирана в производството на подбрани червени и бели вина от сортовете Мерло, Маврут, Каберне Совиньон, Мелник, Рубин, Сира, Шардоне, Семиньон, Мускадел, Вионие. Вината се произвеждат в ограничени бутилкови серии от собствени лозови масиви, намиращи се в землищата на селата Българин, Браница и Шишманово, разположени върху 3000 декара земя. Само на 20 км от град Харманли Тера Тангра представлява своеобразен оазис на истинските вина. Често е трудно да се определи точният момент на някакво начало. Идеята за развитие на лозаро-винарския бизнес започва още от 1994 година. Първи плахи опити. Лозата е сърцето на виното. От нея тръгва всичко. Човекът, който се грижи за лозята, пък създава душата на виното. Това е ЕСО-4. Оказва се най-добрата подложка за развитие в нашия район и даже в региона и почти за цялата страна. Устойчива е, развива се и на песъчливи почви, на каменисти почви, на по-силни почви. Основните сортове се развиват много добре на нея. Мерло, Каберне, Маврут, Сера, Рубин и е с добра прихващаемост към калемите, добра коренова система развива. Още в първата година лозичките се развиват съвсем нормално на нея и се оказа наистина една от най-добрите за страната. Масивите на винарска изба Тера Тангра са засадени с собствен лозов посадъчен материал, отговарящ на всички европейски изисквания и директиви за високо качество. Базирайки се на научни изследвания и потребностите на практиката за обновление на лозарството и винарството, тук се реализира проект за напълно затворен цикъл на производство, което гарантира постоянно и високо качество на изходния материал – гроздето. По зоркото око на агрономи и научни специалисти, лозовият посадъчен материал по стандартен и картонажен метод се произвежда според всички български и световни нормативни документи и стандарти. Модерното пипиньерско стопанство разполага със собствени маточници за производство на подложки и калеми на площ 120 декара с над 280 вида винени и десертни сортове, за чието здравен статус непрекъснат контрол осъществяват единственият оторизиран за тази цел институт – Агробиоинститут в град София.
Ежегодно изходният материал е подложен на многобройни лабораторни тестове и изследвания. Камерите за стратификация са снабдени с европейски системи за климатизация и влажност, а това гарантира големия процент прихващаемост на материала. Като цяло, в сортовата структура на Тера Тангра преобладават червени винени сортове и по-малко бели. Благоприятните климатични условия, ранна пролет, сухо и топло лято и дълбока и продължителна есен, както и канелено-горските почви с добро оттичане, са подходящи за отглеждане на червени винени сортове. Те придават на гроздето елегантен баланс между киселини, феноли и антоциани и са предпоставка за достигане на висок захарен градус на изходния продукт. Това е маточната база. В момента сме в Мерло. Мерло клон 348. Засадено е 2001 година, юни месец. Виждате развитието, дебелината, вече на стъблото, самите гроздове, тяхната големина, листата, здравината им, вида на пръчките. Това е Каберне Совиньон, клон 169, засадено 2003 година. За първа година е в плододаване. Както виждате, развитието на лозите е много добро. В година като тая просто се налага повече пръскания. За да се запази в този вид, пръсканията тук са извършени точно 10 пъти. Намираме се в лозовия масив село Браница. В сорта Мерло. Засадено е 2003 година. Масивите са разположени на южни склонове, местата са проветриви, а естествените въздушни течения предпазват от образуване на мани, появата на болести и спомагат за удължаване на вегетационния период, който е необходимо условие за натрупване на важни компоненти за гроздето. Хълмистият терен осигурява и естествен дренаж. Това дава възможност за развитие на биологично земеделие, използване само на естествени торове и методи за растителна защита. Условията за отглеждане на лозя в района са повече от отлични. Необходимите слънчеви дни в годината, умерен вятър, оскъдни валежи, слънчевата светлина, заедно с доброто изложение на лозята, води до един висок температурен градиент. Към него се прибавя и съставът на почвата. Канелено-горска, преминаваща на места в камениста. Всички тези показатели комплексно дават основание на собствениците да смятат, че областта Южен Сакар ще стане най-успешният винарски район в България. Доброто вино се прави от добро грозде. Над 70% от виното става на лозето, казват старите винари.
Една есен е легнала между редовете, чепките са провиснали като детски чуп, стопчета, въздухът лепне по ръцете и пчелата е полудяла. Започва гроздобера, време изпълнено с трепет, с вълнение, удовлетворение, напрежение. Време, когато най-много личи грижата на добрия стопанин. Най-важното е да се определи започването на гроздобера. Само 10-20 дни в годината гроздето е пълна технологична зрялост. Виното, направено от това грозде, предполага абсолютен баланс, наситено рубинено червен цвят и изкращ блясък. Продуктът е с плътно тяло, мъснота и дълъг послевкус. То е топло и закръглено. Гроздето за качествените вина се бере на ръка и се поставя внимателно в касетки. Работният ден в този период започва рано сутрин и приключва към 10-11 часа преди обяд. Целта е изходният продукт да се запази студен, което пък дава възможност до голяма степен да се запазят ароматните и вкусови компоненти. Модерната, съвременна техника за преработка на гроздето, с която е снабдена винарска изба Терра Тангра, дава възможност на енолозите и специалистите да осъществяват непрекъснат контрол за качество и обработка на продукта, а прецизно подбраните от собствениците технологични линии и съдове за винификация, които са модерна интерпретация на класическата технология, са още една гаранция за високо качество на крайния продукт – виното. Технологията, по която избата работи, е класическа на Сент-Емилион, Бордо, Франция. Години са необходими, за да се произведе добро вино. Необходими са подходящи лозя, почва и климат. Нужна е отдаденост, умение и натрупан опит. Останалото е търпение. Вината отлежават в български и френски дъбови бъчви от 10 до 18 месеца и 6 месеца в бутилка. Виното съчетава свежи и живи цветове с дискретен блясък в едно странен послевкус, доставящо удоволствие на сетивата. За работата си собствениците казват: целта ни е да предлагаме на нашите клиенти къси серии, купажни и сортови бутилкови вина, които да привличат със своята уникалност. Да извлечем най-доброто, почвата, слънцето и гроздето да покажат най-силната